И здравейте, аз съм Рамадан. И най-накрая се сетих да снимам третата част от поредицата минигеймс с Матулов. Но аз съм ги кръстил Ironcraft минигеймс с Матулов, но това ще е Simplecraft минигеймс с Матулов. Да, защото това е Simplecraft. Един сървър, в който има, както виждате, Сумо. Матулов тук играе с 8 други лоу. Космежо е мидил. Матулов, така се казва, не също няма YouTube канал. Да, и значи той са, значи тук има Сумо, аз ще сложа описанието, IP-то, много яко Сумото, направо картин. Ето нещо е тук. Ето е броня, енчантната, така, това е кит. И това също. Аз тук ще влезах в сервера. И тук на игра като G25. Опа. Тук игра като... не се вижда, Динко багажник. Да, това също не... Да, някой ми беше влизал с G-скина. Това си измислих един скин, той също е да фул скин, нали, защото си е мое името и да. Така си измислих една парола, ще ви я кажа. Паролата е, няма да ви я кажа. И... държа се много тъпо. Мисъл, защото не знам с какво да запълна клип, не знам с какво да започна клипа, просто запълвам време. Имаме още... колко сега? 1.50 и... да, имаме още 13 минути за снимане. Защото този скринкаст автоматики е с ограничено време. Така и мисля да започваме. Матулов, ти там ли си? Окей. И само чакай, не мога да гледа, малко отграй. Чакай сега. Значи, тук, както виждате, на Матулов главата му е бедрок, вероятно и моята. Да, това като играше само. Значи тук имате една поръчка с Knockback 3. Уоу. Откъде бе? Аз имам пугин, не знам. Поръчка Knockback 3 и трябва да ударите противника си нещо като PvP. И той да падне ето така, бе! Той да падне в... да, той явно ще ме избута. Но аз ще се постигна да го избутам. Чакай бе, малко. До сега преди да почна да снимам само го цепях на това и после пусна си хака антикнокбак. Вероятно. И пак не може да ме бие. Матулов са развих и... и ще... ке те спу... ке те спукам. Бъч. Аз се ползвах така. Почти. Не живот. Нема. Не бе. Стига бе. Ето така. Бъч. Точки да бе. Не, Динко багажник всъщност. Динко багажник Рамадан. Да, значи сега ще пише тук на масъга на Хуфи, защото... той е Хуфи. Матулов. Така се чекна да го наричам Хуфи от Ironcraft, защото така се казва той там. Така, значи масъга... как ти беше? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... така. Уоу! И... 3, 8... да, значи така. И така. Значи аз ще бъда второ по число, той ще бъде първото, като имам победи сега. Така, значи 3 на 0. Я забравя, ще поговоря. Окей. Дали да го пиша в общия чат? Ще пише Гама да и Матулов 1-0. В смисъл. Може. Ама само че тук...
Много ми лагва, защото снимам в момента и... Мен не ми лагва, ще тъпи. За те. Което е? Сега ще убия, сега ще убия, сега ще убия. Добре, много лагва тук. Що така? Я чака да взема малко кинти. Ево, тук ще си взема малко кинти. Както в Nexus Craft. Nexus Craft също е много готин. Така. Нищо. На здраве, да. На здраве, да. И Динко багажник беше... Който сакам. Горе-долу. Пати си кабел. Човеко, бе. Ама лагва ми. После като гледаш клипа да видиш как ми лагва само. О, да. Вече това е проблема. Всъщност е доста добра идея малко да се помъча да сваля някакъв по-хубав скринкаст. Също не свалянето е онлайн. Скринкаст може. Просто ме мързи сега. Аз ми си напомни багове. Всичко, вече не. Какво? Остави ме да бие. Че ти мога. Едно 4. Едно 4. Да, всеки за себе си ще е. Ок. Ай. Ни. Доста ми е голям проблем, защото аз ти ми лага от нея. После гледай клипа да видиш. Страшно мисля, че е ужас. Ужас. Никой. Не, аз не бягам толкова с тролък. Аз ви напред, ама ти като модек ще се завърта него. Защо бяжете? Ти да не си послал на TikTok бързо. Ами... Това е шоу бизнес. Скокчи! Ей, сака! Как можех сега да те пръсна от дупката? Чуу! Аз заради тия логови в миналите два епизода не победих нито един път на нищо. Така че... Също маче един път. Не, защото съм победил да абсолютно. Този видео ще е интересно да се гледа в YouTube нещо, което лагва. И... Това е Лина. Това е... Маймуно, айде да убием. Ти колко си долна. Избутах я. Избутай я, иска да кажа. Момиче. Не съм се ветал. Май. Може да спача врага. Чуш, Динко, аз не те виждам. Чакай, има ход в устата. Не, да.
Ай! Ей! Ще ме пише, че снимам вече, да се знае. Ама тук може ли да се пише цветно? Ага. То само с L и N. Добре. Warp Sumo ще напише, че снимам. Защото аз наистина снимам, нали? Warp Sumo. Warp Sumo. Снимам. Тук има ли правило за да... Warp Sumo. Такова един багажник. Warp. Ама къде... Warp Sumo. Снимам. Омък! Написах Warp Sumo без нищо отзад и... Това ме е така. Добре, това беше последно. Има някакъв спарк. Вай. И е по-скоро GoPro. Вече не лагва, защото лагва. Има някакъв рандъм. Добре. Той епизод стана така, че колко. Много лагва. Дали ще стана, ако си намаля чунковете? Или фреймовете? Кое? За чунка. Не, ще остана в чунка, толкова спомня. Той да не е изпил просто почнак. Или то, не дава. Какво? Защо мисля? Игрането е. Той не е тигър, не за това. Не, също не е тигър, не е нормално. Чеки ако едините гледат толкова изпитък, ще надам. Аз не играя тук, то се върви за нищо, освен за това. Вай! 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 Докато стане някакво меле, сумо меле. Добре. И аз помагам. Пани! Остана Лина. Лината избута. Сега ще го убият. Сега ще го убият, аз точно. Давай, играме да. Спарк и Лина се бият. Спарк избута Лина и сега... Лина. Аз ще го направя на пастеца, сопле. Какъв пастет, бе? Какъв пастет, бе? Аз мога да го ударя, какво се прави на... Ай. Сега да ги годен, да го има буден, като... Като къде е? Също ме избута, защото пише в момента. И съм афъка. Омага, аз съм афъка, те не ме избутват. Ай. Добре. Динко багажник снима за YouTube. Ай, избутвай циганина! Не казвам, че ти си виновен, ама сега... Циганина ме избута просто. Warp Sumo снимам. Аре бе, не обичате ли камерите? Тя хора не обичат камерите, аз ти казвам. Циганина. Стоим чувство, че с тебе майчина. Бой, докато не ги убием тази циганина. Елина, убия тази циганка.